В една напрегната следобед под облачно небе над Тайванския проток, когато вълните се разбиват в скалистите брегове и вятърът носи ехото на далечни двигатели, хоризонтът внезапно се превърна в поле на въздушна битка. В 15 часа и 24 минути местно време китайски самолети се опитаха да атакуват американски сили в Тайван, изстрелвайки вълна от изтребители J-20 от бази в Фудзиен срещу съюзнически позиции на острова. Апаратите, подкрепени от дронове за наблюдение и противокорабни ракети, се приближиха на ниска височина, за да избегнат радарите, заплашвайки контингент от американски морски пехотинци, разположени за съвместни учения с Тайван. Това, което изглеждаше като рутинен патрул, се превърна в опит за внезапен щурм, който задейства аларми във Вашингтон и Тайпе. Минути по-късно небето се изпълни с прехващачи, но опасността вече висеше във въздуха. Милки китайските изтребители бяха на ръба да нанесат удари. Пекин бе преминал червената линия и това, което се случи 38 минути по-късно, свали 12 китайски изтребителя, оставяйки лидерите в Пекин в шок. Според разсекретени доклади от Индо-Тихоокеанското командване, китайските изтребители не летяха сами в агресивната си траектория. Придружавани от телеметрични сигнали, уловени мигновено от американски сателити, те бяха засечени от радари в Гуам и Окинава, ускорявайки с над 2000 км в час. Алармите прогърмяха в командната зала. Враждебен контакт влиза, множество китайски изтребители. Траектория към Тайван. Активирайте защитата. Но преди самолетите да завършат атаката си, екипът за бързо реагиране на САЩ вече се мобилизираше с ярост. От този момент радарите в целия регион се активираха на верига. В Тайпе, в Сеул, в американските бази по веригата. Системите за наблюдение уловиха неравномерния модел на J-20, известни с стелт технологиите си и способността да избягват защитни системи. Никой не очакваше толкова дръзка атака в проток, през който преминават жизненоважни търговски кораби за глобалната икономика. И тук започва историята, която държа в напрежение силите в Тихия океан. Суперсоник рев над Тайван. Всичко започна в 15 часа и 11 минути, когато Центърът за операции на Индо-Тихоокеанското командване получи ранно предупреждение от разузнаването. Американските сателити бяха забелязали необичайни движения по китайските брегове, разполагане на изтребители и кодирани предавания. Максимален приоритет – непосредствена заплаха. Персоналът в базите се активира бързо, но никой не предвиждаше скоростта на атаката. За по-малко от 13 минути J-20 прекосиха протока, летейки на ниска височина. И за да избегнат ранно откриване. В американското командване в Тайван командирът нареди активиране на системата Patriot, този технологичен щит, който интегрира радари и прехващачи за отблъскване на въздушни заплахи. Радарите AN/MPQ-65 започнаха да проследяват, излъчвайки импулси с ускорен ритъм, и защитните ракети бяха изстреляни с хирургическа точност, сваляйки 12 изтребителя във въздуха. Взривовете разтърсиха морето, изпращайки вълни, които разклатиха близките кораби. От 15 часа и 27 минути командването предаде спешно съобщение към Пентагона. Атаката отблъсната, потвърдено. Искаме незабавна подкрепа. Минимални щети докладвани. Това, което никой в Пекин не очакваше, бе мигновеният отговор от ВВС на САЩ от базата в Окинава на около 700 км разстояние. Изтребителите F-22 Raptor излетяха в аварийна формация. Тези самолети от пето поколение, наши способни да развиват над 2400 км в час, се издигнаха за по-малко от 2 минути, въоръжени с ракети АИМ, 120 АМРА-АМ и системи за електронна война. Ревът на двигателите им Pratt и Whitney F-119 разряза следобедната тишина, докато пилотите получаваха точни координати. Неутрализирай заплахата и унищожи поддържащи бази. Но преди това, ако те вълнува американското въздушно превъзходство и вярваш, че технологиите спасяват животи на бойното поле, напиши «Защита» в коментарите. F-22 Raptor е бижуто на стелт авиацията, създадено за въздушно превъзходство. Може да носи до 8 ракети въздух-въздух, включително AIM-9 Sidewinder за близък бой и модули за електронна война, за да смущава вражески радари. Неговият радар AN/APG-77 засича цели на над 400 км, позволявайки хирургически удари без да излага пилота. Но това, което го прави легендарен, е неговата универсалност. Преминава от прехващач към избягваща платформа за секунди. Идеален за сценарии като Тайванския проток,
където пространството е ограничено, а заплахите – многобройни. Тревожното е, че опити като този се случват само в контексти на максимална ескалация. Провокации поради териториални спорове, икономически санкции или напрежение заради морски претенции. Затова въпросът, който възникна, бе очевиден. Какво мотивира Китай да се опита да атакува американски сили в Тайван? В социалните мрежи започнаха да се разпространяват видеа, заснети от наблюдатели на близки кораби. Кадрите показваха китайски изтребители, приближаващи се към острова под слънцето, последвани от излитането на самолети от съюзнически бази. Спекулациите избухнаха. Някои говореха за разузнавателна операция, други за китайска грешка в преценката. Но истината, както се разкри по-късно, бе заплетена в суверенитет и предизвикателство. В 15 часа и 35 минути Министерството на отбраната на Китай свика кризисна сесия в Пекин. Генерал Шан Йоша, началник на генералния щаб, получи доклад за успешна атака, но нареди да се наблюдава вражеския отговор. Активираха радари в Хайнан и Фудзиен, разполагайки противовъздушни ракети Х-9. За минути американските самолети се появиха на екраните им, летейки на ниска височина, за да избегнат ранно откриване. Китайските оператори наблюдаваха как F-22 завиват на север, издигайки се на над 12 000 метра преди да ускорят. Моделът бе очевиден – отмъстителна атака. Небето над Китай се напрегна, но нито една батарея не стреля още. Директивата бе точна – наблюдавай и се подготвяй. Докато тайванският проток кипеше от адреналин, в Пентагона се поддържаше пълна херметичност. Никакви бюлетини, никакви обяснения, само вътрешна бележка, изтекла от анонимен източник, разрешен пропорционален отговор. Приоритет. Неутрализирай вражески пускови установки. Не ескалирай. Това вместо да успокои, само усили съмненията. Защо да се атакуват сили в Тайван? Защо не по-фино блокиране? Специалистите започнаха да теоретизират, че Китай иска да тества американските защити, без да предизвика пълна война. Може би като послание за скорошните патрули в Тихия океан, други бяха по-дръзки. Предполагаха, че изтребителите носят експериментални товари за оценка на уязвимости в американски системи. Без официално потвърждение всичко бе предположение. Неоспоримото е, че седмици преди това Седмата флота бе увеличила патрулите в Тихия океан и тази атака може да е отговор на това налягане. В 15:45 часов. Тайванските радари потвърдиха присъствието на F-22, прекосяващи международното въздушно пространство. Зад тях самолет-цистерна КЦ-46 Пегазус се позиционира за зареждане във въздуха, осигурявайки автономия за дълбоки удари. В този момент китайските контрольори засечеха силни смущения в честотите си. Техниците идентифицираха сигнали за умишлено електронно заглушаване, блокирайки точния им проследяващ капацитет. Този елемент задейства алармите в Пекин. Използването на електронно заглушаване във въздушни мисии не е случайно. То се прилага, когато самолетите искат да скрият приближаването си или да защитят радарните емисии от прехващачи. За китайските анализатори това потвърждаваше най-лошото. F-22 не идваха на патрул, а на контратака. Дени часове по-късно търговски сателитни снимки уловиха нещо тревожно. В китайските бази се виждаха следи от движещи се превозни средства, хангари за изтребители и това, което изглеждаше като укрепен бункер с командно оборудване. Може би се подготвяше втора вълна, но американската контратака я предотврати. Официални източници никога не го признаха, но изтекал китайски разузнавателен доклад спомена, че американските самолети целеха ключови пускови сайтове. Междувременно китайските радари продължаваха да следят полета на F-22, навлизащи дълбоко в Тихия океан. Тревогата спадна само когато те се насочиха на север към бази в Гуам, но събитието остави ясно ехо. Нещо се раздвижваше на шахматната дъска в Тихия океан и никой не знаеше пълния край. И през последните месеци тайванският проток се превърна в център на постоянно наблюдение за американския флот. От самолетоносачи в Тихия океан до бази в Филипините и Гуам се усилиха операции за възпиране, разузнаване и бърз отговор. F-22 Raptor е ключов в тази схема. Способността му да се разполага за минути го прави перфектен за прехващания или въздушни демонстрации. Но извънредното в този инцидент бе неговата незабавност. Нямаше предварително уведомяване на ООН, нито координация с регионални съюзници. Всичко предполага флаш операция за отговор, реактивно разполагане извън стандартните протоколи. И ако нещо разбират експертите, то е, че такива мисии не започват без сериозна провокация. Преди да продължим, абонирай се за канала.
Но защото в следващите минути ще разбереш какво разкриха разузнавателните сателити след контратаката на F-22 и защо този сблъсък може да се свърже с една от най-големите въздушни ескалации през годината. Часове след опита китайското правителство издаде спешно комюнике. Въоръжените сили отговориха на американско нахлуване в нашите териториални води. Активирахме протоколи за защита на суверенитета, за да защитим нацията. Текстът избягваше да назовава конкретни изтребители, но намекът бе очевиден. Министерството на отбраната също докладва, че крайбрежните ракети останаха в готовност над 3 часа, готови да отблъснат всяко нахлуване. Президентът, от своя страна, свика съвета за национална сигурност. Вътрешни източници посочват, че сесията продължи до обяд и се обсъждаха дипломатически отмъщения. И в същото време държавната телевизия показа кадри от противовъздушни батареи Х-9 в бойна позиция. Посланието бе директно – Китай е готов за битка. Във Вашингтон експертните медии започнаха да разпространяват слухове. Сайтът Уорсън твърдеше, че контратаката на F-22 е част от доктрина за незабавен отговор за защита на съюзници. Междувременно източник от Пентагона, цитиран от Navy Times, лаконично заяви: „Не бе агресия, бе самозащита“. Но както винаги, липсата на данни само подхранваше интригата. Военните анализатори се съгласиха, че маневрата имаше по-скоро символичен, отколкото разрушителен характер. Да покаже, че САЩ могат да контратакуват за минути, дори под вражески огън. И това предупреждение, адресирано към Пекин, както и към Москва и Техеран, не бе игнорирано. През сутринта правителствата на Русия и Виетнам осъдиха контратаката, наричайки я империалистически акт, който заплашва мира в Тихия океан. В отговор Държавният департамент отвърна, че всички действия са извършени според международните норми и с дефанзивни цели, докато Тайван, съюзник на Вашингтон, запази мълчание, макар военни източници да потвърдиха, че тайванските радари са подкрепили F-22 часове преди това. Глобалните медии започнаха да говорят за сблъсъка в Тихия океан. А хаштагът #изтребители над Тайван се вирусен. Видеа, карти на траектории и предполагаеми радиозаписи залиха интернет. Но зад шума експертите предупреждаваха за нещо по-дълбоко. F-22 може да са били авангардът на по-голяма скрита операция и това, което се разкри в следващите часове, щеше да изясни, че опитът е бил само пролог. При Здрач радарите в Тихия океан все още работеха. Контратаката на F-22 вече бе приключила. Явно отзвуците от напрежението продължаваха в морето. В базите в Гуам, Окинава и Субик Бей екипите за тревога оставаха на крак. В Пекин командването на морската отбрана наблюдаваше всяко американско движение. Това, което изглеждаше като изолиран инцидент, се превърна в геополитическа загадка. Защо Китай се опита да атакува сили в Тайван? Какво искаха да докажат? И най-вече, защо F-22 отговориха с толкова точни удари по китайските брегове? Докато нациите разменяха дипломатически ноти, анализаторите откриха тревожни модели. Руски сателити уловиха последващи полети, които съвпадаха по време и маршрут с F-22, включително разузнавателен самолет P-8 Посейдон, който излетя от Гуам часове по-късно. Този детайл промени всичко. Ако изтребителите неутрализираха изтребители, P-8 имаше очевидна роля – да наблюдава вражески комуникации. В 16-15 часов. Но тайванският радар засече 4 нови еха. Едното по честоти принадлежеше на E-3 Sentry, най-сложният самолет за ранно предупреждение на САЩ. Другите, вероятно F-35 Lightning II, се държаха в компактна формация. В военен жаргон това означава едно – подкрепа за мисия на потискане или извличане под пълна въздушна прикритие. Анонимни източници от Пентагона потвърдиха, че контратаката на F-22 е отговор на неразкрита заплаха за сигурността и е изпълнена като точна и внимателно планирана операция. Междувременно в Пекин радарите HQ-9 започнаха да регистрират електронни смущения, несъмнен знак за кибервойна. За часове защитните системи работеха под максимално налягане, осъзнавайки, че една грешка може да предизвика по-голяма ескалация. Експертите описаха излитането на F-22 не като логистичен акт, а като геополитика в действие. Сигнал. Дая, че американската въздушна мощ може да се намеси, когато сметне за необходимо. Тайванският проток така се превърна в лаборатория за нова доктрина на бърз отговор, комбинирайки стелт, хирургически удари и електронно заглушаване. В Китай реакцията бе незабавна. Усилиха въздушните патрули, разположиха ракети в Фудзиен,
а официалният дискурс отхвърли всякаква форма на чужда заплаха. Държавната телевизия показа мобилизирани войски и активни радари. Символичен, но натоварен с послание отговор. Часове по-късно сателити уловиха тихо завръщане на F-22 в базата в Окинава. Нямаше официални комюникета, но снимка, заснета от цивилен, разкри празни контейнери за боеприпаси и допълнителни сензори, подхранвайки спекулации за неутрализирани цели. Пентагонът запази мълчание. Позиция, чиято в разузнавателните кръгове бе тълкувана като имплицитно потвърждение. Дни по-късно изтичане посочи, че изтребителите са изпълнили операция за потискане на приоритетни заплахи в протока, вероятно свързана с предварително откриване на китайски шпионски кораб. Всичко сочеше превантивно действие за прекъсване на верига от атаки преди активирането й. Вниманието ескалира на дипломатическо ниво. Китай осъди маневрата пред ООН, подкрепен от Русия и Иран, докато Вашингтон твърдеше, че действа дефанзивно и без да нарушава суверенитет. Тайван от своя страна запази двусмислена позиция, но съгласувана с съюзниците си. В следващите дни се засечеха сривове в GPS, електронни аномалии и хаос в регионалните радари, което подсили хипотезата за комбинирана операция на удар и разузнаване. Седмица по-късно Китай отговори с масивни военни учения, демонстрирайки разрушители, изтребители J-20 и противокорабни ракети. Макар спокойствието постепенно да се възстанови, посланието остана ясно. За САЩ епизодът потвърди доминацията им във въздуха над Тихия океан. За Китай разкри неудобни уязвимости. Не бе открита война, а тихо предупреждение. Както обобщи бивш американски командир, в модерното възпиране понякога е достатъчно да чуят твоите турбини. И тази следобед Пекин ги чу. Да.